За наркотиците аз съм Антоний Найденов, убиец, убийци сте излишни. Но защо сте излишни за наркотиците в студентски град? Защото по принцип през Белград, Белгия, едно време бяха коментирали една тема, че сте учили достатъчно. Затова сте излишни по принцип за уния 30 сребърника. Отново за уния 10 лева от 50. Отново се учите отново от Панчера, от посока Бижур, спрямо Белгия. Защо оказвам това нещо? Двупосочен код на натопяване, халюциген, халюцинация. Начастно. С злоупотреба. Аз днеска ми удариха скоростта, после ме удариха. Та било доста неудобно, било удобно. Било нормално. Кое му е нормалното? Някъде коментирано 2011, 2012, 2013 не. Значи сте нови за мене, защото е изнудани за мене, което означава не ви плащам. А да. Което означава, че започва да запазва смета в... Дали знаете, че ги убивам? Да. То е нормално, аз съм шеф на медиа. Дай пак ще го убия. Да. И ги избих всичките. Но кажа компютърна игра. Така. Като човек собственик на проекта, реализирам вече на 84-94% Телеком, безопасно се изразих. Но такива шефове като мене, както и шефовете, имат ни принципи и по-надолу, по-надолу. Много съм лоялен на себе си с моето изказване НАП, НАП или Държавна агенция безопасно движение по пътищата или Държавна агенция НАП по-по-на агенцията, не помня какво беше, не си нося значката, забравих я. Отново, защото това е студентски град. Държавна агенция на по-по-на, движението на по-по-на, пъщата на по-по-на. И аз съм той най-нов експерт по пътна безопасност. Ако съм между редито, между зъбите ми, малко съм болен. И аз съм на лечение. Това на месенния вирус, но това няма никакво значение. Та за уши нос гръл не е много хубаво да играете на хедшот. От Светия фамилии 5G мрежа, кой е твърди. После ниски двама маса дима са много луд. После за 3G мрежа аз съм чудовище, защото пък съм добро чудовище, ама съм близо до звена. Спрямо едно G, че било доста неудобно, че го казах по правилен начин. Мисля, че добре се изразих, но да давате знание, компютърно знание и продължението. Те колкото имате ви богато въображение в реалност, те в реалност в богато въображение имали и докторите, защото винаги по правилен начин се сказва. Няма такова нещо, по-скоро е по-добре системата да работи на стандарти. За да може по правилен начин да изразходим правилно какво? Начин на живот, който е нормално. При нас за 60 години за наследството, както и други студентски... Да, не е проблем нещо да шути около сигнала някоя плюнка. По принцип някъде. По принцип не се пресадва, много вкусно. Та продължението, трудно се работи тези условия, да скапвате техника, но това е разлика между пътта безопасност МВР, че мене биха ме арестували, защото са от МВР. Да. От просвет най-вече. От здравопазен със сигурност 112. Обаче без мене си плащам билета. Но пък мога ви кажа, трябва правилно да спазвате като велосипедисти, колоездачи 25-23 км, при мен е 10 отгоре, 33-35. Та за ограничението спрямо продължението, и аз съм психиатър, между другото, частно. Само 99-та година, 2002 година, с софтуер, софтуерна медицина и продължението, с развих много правилно или един принцип, тъскрин с пирон. Виждали сте, се чупите постоянно софтуера, че убивате какво. Но спрямо клавиши, спрямо продължението, технически се изразих много правилно.